Дните ми минаваха на забързани обороти. Постоянно напрежение, задачи, срокове, а вечер, когато си лягах, всичко това оставаше в мислите ми. Заспивах трудно, будех се често и на следващия ден пак бях уморена. Въртях се в един непрекъснат цикъл. Ало, да. Добре, ще го свърша до края на деня. Преди да открия капките на Канапополис, не успявах да изляза от това усещане, а сега спя по-добре, събуждам се по-спокойна и имам повече енергия през деня. Канапополис подкрепя най-доброто ти аз. Консултирай се с фармацевт.